Сега ще ви разкажа една много лична история от моя живот, свързана с фалшив профил във Фейсбук. Всичко се случва преди няколко години. По това време се снимах в доста музикални клипове на известни български изпълнители. Също така имах участие в някои телевизионни проекти. Та тогава, може би поради тази причина, придобих някаква популярност, поради което започнах да получавам всеки ден много покани за приятелство. Ако трябва да съм откровен, по около 200 на ден. Като за онова време и като за момче, това си беше много. Пишеха ми съобщения във Фейсбук различни хора, най-вече момичета. Като едно от тях беше доста настоятелно. В писмата и ставаше дума за това, че иска да си поговори за нещо много важно с мен. А именно за фалшив профил, който използва не само моите снимки, но и моето име. Представя се за мен и пише на хората. Всъщност вече знаех за над 10 такива профили фалшиви, които се представят за мен. Някои използваха само снимките ми, но други използваха и снимките и името ми. Опитвах се да докладвам някои от тях, които бяха злонамерени и ме злепоставяха пред хората. Докладвах ги, за да ги изтрият. Но се оказа, че това е доста кофти процедура. Поне тогава правилата бяха такива тегави във Фейсбук, сега не знам как е. За да премахна фалшивия профил, който се представя за мен, трябва да го докладвам и освен това трябва да го докладват примерно и моите приятели, моите последователи. След това Фейсбук спираше и двата профила, като иска удостоверение за самоличност. Лична карта, снимаш и пращаш. Който от двамата успее да я даде, да покаже такава снимка, печели. Другия е изтрит. Е, има логика, нали? Да, обаче това отнемаше понякога месец, дори повече. Да ти обърнат внимание, да ти видят това, какво е станало личната карта, така че по едно време вече не ми се занимаваше. Нямаше смисъл. Стоя без Фейсбук по 1-2 месеца да изтрия някой си там. Като след това той веднага си прави друг профил и готово. Нямам представа каква има логиката, защо го правят, защо крадат чужда самоличност, защо се представят за някой друг човек и пишат дори на хората. Между другото, това го има и до ден днешен. Сигурно и сега имам 5-6-7 профила, които се представят за мен. Ама не ми пука вече. Обаче чуйте сега продължението на историята. Какво се получи при мен, когато това момиче ми разказа за точно този фалшив профил? Този човек започва да пише на това момиче. Комуникират си повече от година по спомени, доколкото знам, тя така ми беше разказала, при което се оказа много сладкодумен, готин, интересен и тя започва да си го харесва. Лека по лека се влюбва в него. Те си пишат ежедневно. Пишат си дори нощем. Лека по лека се сближават. Пламва любов. И тогава тя решава вече да минат на следващото ниво. Предлага му да се видят на живо, да се запознаят, да пият кафенце и да си поговорят. Да започна да се виждат, така се каже. Доколкото си спомням от нейните разкази, човек е увъртал за тази среща, нещо се си е намирал извинения, причина да не се видят, след което изчезва за известно време, появява се отново и започва да й пише. Всъщност, по едно време той решава да й признае, че профилът е фалшив, че използва чужда самоличност. Снимките и името на друг човек, в случая моите. Доколкото си спомням нейните думи, той дори и е предложил да се видят въпреки всичко. Но тя естествено отказала, преценявайки, че този човек е лъжец, не знае какво може да се очаква от него. И в този момент момичето решава да ме потърси. Да ми пише и да ми каже за този фалшив профил, за този човек, представяш се за мен. Съответно не е трудно да ме намери, намираме и ми пише няколко много готини, любезни и мили писма. Аз я помолих да ми изпрати профила на този човек. Писах му веднъж два пъти, той не ми отговори, след което го блокирах. Извиних се на момичето за това, което се е случило до някъде заради мен. Че се е влюбила в някой, който не съществува. Само по снимки и име.
започнахме да си говорим на тази тема. Пишейки си с нея, започнах да я опознавам. Открих, че тя е готина, интелигентна, начетена, приятна, спокойна. Всъщност, беше много симпатична девойка, ако трябва да съм откровен. Измамника определено е бил доста обаятелен към нея, за да успее да измами толкова добре и тя се влюби в него. Та защо ви споделям това? Може би се е случило на много хора, но вижте какво произлезе от цялата тази история. Тази девойка също блокира господина, представящ се за мен, и започна да ми пише. Доста често. Всеки ден. Всяка сутрин, всяка вечер. Добро утро, лека нощ, как си? Започнахме да си говорим по телефона. Дълго, често и на различни теми. В един момент нещата започнаха да се задълбочават. И тя ми сподели, че ме харесва много повече от този човек. Че моя характер е допаднал много повече, отколкото характера на този измамник. Според нея нямало случайни неща и това било станало, за да можем да се запознаем, да се срещнем. Тя ми предложи да се срещнем наживо. Аз се съгласих. Постепенно нашите срещи зачестих. Започнахме да се харесваме. Все повече. Постепенно станахме гаджета. Станахме двойка, която има общи планове за бъдещето, която се чувства добре заедно. И така лека по лека останахме заедно в продължение на няколко години. За съжаление, в един момент пътищата ни се разделиха. Появиха се проблеми, които ни принудиха да се разделим. Не са неща от сорта ревност, изневяра, караници и тем подобни глупости. Просто са много лични неща, които мисля да премълча, за да остана коректен към тази млада дама. Затова и не споменавам нейното име. Но тя, ако гледа видеото в момента, ще се познае. Ако гледа това, искам да й пожелая да е жива, да е здрава, да е щастлива и много обичана и много спокойна. Виждате, приятели, какъв неочакван развой на нещата може да се получи понякога. Един фалшив профил, нещо некоректно, доведе до голяма любов, която вече не съществува, разбира се. Но все пак тя се случи, имаше благодарение на това. Би ми било интересно и бих се радвал да напишете отдолу в коментарите под видеото. Имали ли сте подобни случаи с фалшиви профили? Нещо случило ли се на вас, което да прилича на моя случай, примерно? И какво изобщо е вашето мнение по въпроса за тия неща? Надявам се, че ви е била интересна и полезна тази лична история от моя живот. Ако желаете, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много-много клипове на всякакви теми, от всяко естество. Благодаря ви за вниманието и отделеното време. Ще се видим скоро. Бъдете здрави!